Здравейте хора и добре дошли в канала ми. Реших да стартирам един великденски влог или по-скоро приготовления за Великден, който започва от понеделник. Ако се чудите защо изглеждам така, докато ви разказвам какво смятам да включа във влога, смятам да си направя ето тази маска, която е с розова глина от Avon. На мен тази маска много ми харесва, като цяло маските от розова глина на моята кожа и понасят доста по-добре. Така че ако другата глина не ви е понесла, нормалната, може да пробвате маска с розова глина и да видите как ще ви се отрази. Колкото до влога, реших да го стартирам от понеделник, като тази седмица нямам много снимки за обработване и имам повече свободно време. Планът ми е всяка вечер да приготвяме по нещо интересно за Великден. Като започнем от утре обаче, тъй като днес трябва да излизам, да се видя с една приятелка, която се прибира от Виена за празниците. Нали знаете как е по празниците? Всички си идват и започват едни постоянни срещи. Другото, което ми се иска да направя, е да поправя малко кухнята, къщата като цяло. Така че една част от влога ще бъде мотивация за почистване. Не знам за вас, но аз лично много обичам да гледам такива видеа и наистина се мотивирам и аз да си свърша нещо вкъщи. Друго конкретно за сега не съм планувала, но по време на влога ще се разбере какви съм ги свършила. Сега трябва да изчакам 4 минути маската да изсъхне, да я измия и след това ще ви покажа какво ще ползвам. Така, маската вече изсъхна и сега трябва да я измием. Като цяло целта на маската е стягащ ефект, затова и малко трудно говоря, дали го усещате вие. Стягащ ефект и почистване на порите, така че отивам да я измия. Така, продължаваме нататък с серума на Youngest, за който ви говорих в предишното си видео. Той ми се падна от кутия на Bella Box и съм ужасно доволна от него. Като за моя тип кожа, която е суха, пише да се нанася върху навлажнено лице. И тъй като лицето ми още не е изсъхнало от маската, която измих, направо го нанасям. Много съм доволна от него, много мека ми прави кожата и сияйна. Серумчето е много приятно, изсъхва сравнително бързо и е с хиалуронова киселина. Така че аз лично го препоръчвам и когато ми свърши, бих си го купила отново. Сега трябва да се облека, да се оправя и да излизам на вечеря. Здравейте от вторник! Тъкмо започвам да правя една много вкусна и хранителна салата за обяд и се включвам, за да ви я споделя. Започваме салатата, като изплакнем 2 консерви от по 400 грама червен боб. Към тях добавяме 200 грама сварен нахлуд, 200 грама чери домати, една малка краставица и малко наситнен магданоз. Дресинга за салатата ще си направя в ето този буркан, в който слагаме 3 супани лъжици зехтин, 2-3 скилитки наситнен чесън, сокът от половин лимон, малко сух ригън, сол и черен пипер. Затваряме си бурканчето и си разбъркваме дресинга. Време е да си овкусим салатата и да си я хапнем. И сме готови с една много вкусна, здравословна и засищаща салата. Седнала съм тук да си изпия витамините и продължаваме с готвенето. Следващото нещо, което ще готвим, е великденски мъфени. Като дъщеря ми си е харесвала украса за мъфените, която иска да направим, но самата рецепта за мъфени каза да избера аз. И аз намерих една много интересна рецепта в Pinterest с моркови и ананас. Така че мисля да я пробваме. Ето в тази купа съм си настъргала 3 средно големи моркова, към които ще прибавя пюрето от ананас, което си направих, блендирайки само ананасът, без сокът от една консерва от 520 грама. Към тази смес добавяме 2 яйца, 60 грама кокосово масло, 80 грама мед,
И разбъркваме всичко, докато се смеси добре. Сместа е готова и сега трябва да подготвим сухите съставки. В друга купа смесваме 100 грама нормално брашно и 100 грама пълнозърнесто брашно, една чайна лъжица и половина сода бикарбонат, половин чайна лъжичка бакпулвер, половин чайна лъжичка сол. Добавяме също 2 чайни лъжички канела, една от любимите ми подправки. И последното нещо, което добавяме към сухата смес е половин чайна лъжичка джинджифил. Сега с телена бъркалка разбиваме всичко, за да се смесят добре подправките с брашната и да се разбият всички булчки, ако са се образували такива. И сега е време да смесим морковената смес с брашната. Тук нататък ви препоръчвам да използвате силиконова шпатула. И ето така, внимателно разбърквайки, така, приготвили сме си формите и сега да ги напълним. След като напълнихме мъфините, ще използваме фолио, за да ги направим с формата на сърце. Дори тези, които са уж във формата на сърце, фолиото ще им помогне да се получат ето толкова голяма топка, която си я слагате в единия ъгъл на мъфините. Ами според идеята за окрас, те трябва така да изглеждат, да видим какво ще се получи като се изпекат. Печем ги на 180 градуса за 20-22 минути. Ето така изглеждат готовите ни мъфини. Някои се получават повече до формата, която искахме да постигнем, някои са се понадули повече и няма да ни се получат. Но сега ще ги оставим да изтинат напълно и до вечера ще пробваме да ги украсим. Украсата за великденските мъфини, която сме решили да направим, е тази. Това са вече готовите мъфини. Ние избрахме тези, които най-много се получиха. Трябват ни още кокосови стърготини, маршмелоу и крем от крема сирене, пудра, захар и лимон, който в момента стяга в хладилника. Първо ще започнем с слагането на крема. След това го потапяме в кокосови стърготини. Сега да започнем с слагането на крачетата. От два ето такива маршмелоуа си изрязваме само връхщата и ги слагаме. И ги слагаме ето така, защото те играят ролята на крачетата на нашето зайче. Сега от такъв маршмелоу си отчупваме възможно най-голяма част от бялото, която я слагаме като опашка ето тук. Сега с ето тази писалка на доктор Йоткер трябва да направим възглавничките. Ето нашия опит да направим тези зайчета. Не е перфектно, но е забавно. Включваме се, за да си пробваме мъфините, които направихме вчера. Ще пробваме един общо. Този, добре. До цяло краста не се получи, но беше забавно. Ясно е, че няма да ставаме декоратори на торти, но все пак да пробваме вкуса. Ами, кекчето на вкуса е много добре. И според мен се е получило добре. Кокоса и крема сиренето с морковите и ананаса са страхотна комбинация. Препоръчвам ви да го опитате. Дойде време и да боядисаме яйцата. Ето тук съм си сварила сварила 15 яйца, като отново съм си харесала няколко различни метода в Pinterest за боядисване и днес ще ги пробваме. За първен експеримент ще ни трябва кухненска хартия, фломастери и гумени ластици. Тук сме си приготвили 5 чаши с топла вода. Във всяка една ще сложим супена лъжица оцет. Всеки си взима по едно парче кухненска хартия и си го рисува с каквито фломастри хареса. Ето така. Ето това е моето произведение на изкуството. Сега си взимаме яйцето и го завиваме внимателно с хартията. Ето така. Ето така. И му слагаме един ластик, за да държи хартията. След това го потапяме за няколко секунди във водата с оцетът. След като е поседяло малко във водата, го вадите и го оставате да изсъхне. Така, ето ги вече готовите яйца.
Сега трябва да ги оставим до напълно съхване на салфетката. Тази салфетка долу е за да попие водата, която тече от яйцата. За втората украса на яйцата ни трябват салфетки с различни великденски картинки. Ето имаме зайчета, яйца, кошнички и така нататък. Трябват ни още 2 четки за рисуване, ножица, един разбит белтък. Първото нещо, което трябва да направим, е да си разтворим салфетката ето така и да си изрежем различни неща, картинки, които ни харесват. Ето изрезахме си вече няколко салфетки и сега е време да ги залепим. Сега го мажем обилно с белтък, за да залепне салфетката. После го обръщаме и си избираме още една картинка. Аз избрах ето тази жълта пеперутка. И правим абсолютно същото. Ето така се получи втори опит с салфетките. Отново трябва да изчакаме да изсъхнат напълно, за да придобием представа за крайния резултат. За следващия ни експеримент ще ни трябват ръкавици, течни бои за яйца, ориз и няколко плекчета. Боята вече е вътре и сега я смесваме с ориза. Сега, след като вече е готово, пускаме яйцето вътре и го раздрусваме. Дигни го сега и кажи го слагаме в формата. И го слагам в формата. Здравейте, включваме се и за да ви покажем как се получиха експериментите с яйцата от вчера. Това са яйцата с ориза, както виждате. Чакай. Както виждате, по това червеното има петънца от ориза. Според мен ще да е по-ефектно, ако се отличаваха повече. Аз ще ви покажа тези с салфетките. Ето така се получи. Мисля, че стана много красиво, доста ефектно. И това май ми е любимия метод от тези, които опитвахме. И последният метод е този с фломастерите и сега е време да ги разопаковаме. Значи ето така се е получило. Според мен страхотни цветове. Ето и това. Чакай. Страхотни цветове, много интересно. Мисля, че това е много яко. Мисля, че този метод е най-добрия. В заключение, мисля, че 2 метода се получиха много добре. Този с ориза, аз лично не съм фен, но може ние да не сме го направили както трябва. Мисля, че сме сложили твърде много ориз или твърде много боя, не съм сигурна, но не стана както трябваше. И с това приключваме влогът с нашите великденски приготовления.